българската мода в футзала. Уважаеми дами и господа, МФК Варна, носител на Купа България. Ще моля представител на Гора, да си направи програмата си. Господин Саша Неделчев. Честито. Аплодисменти за господин Неделчев, който от доста време активно работи в посока популяризиране и развитие на футзала в град Варна. Господин Неделчев, ако желаете, може да споделите нещо на нашите гости, на присъстващите на церемонията. Бих желал да благодаря на всички и най-вече на журналисти и на момчетата от отбора, защото на тях се дължи това нещо. И се пожелаваме да се появи във Варна някоя хубава зала за тренировки, за която да не се налага да плащаме наем. Добро пожелание в началото на новата година. Да се сбъдат мечтите. Господин Красен Кралев, ако думи към футболните и спортни личности във Варна.